Точно се беше провокирала. Слушай, Купър си замина. Ти знаеш ли кой е спитвал към теб? Знам. Късметлийка съм сте. Ти си добър приятел. Добър приятел. Страхотен. Не ти трябва моста. Опасно са. Връщам се към задълженията си. Нещо липсва на отбора, нали? Знаеш ли какво е? Нека познаем. Ти. Позната история. Уайт изпира черния брат. Някой трябва да каже на стария, че името ми означава сръчност, не защото вадя води от задника си. Името му означава сръчност, не защото вади води от задната си. Добре. Да видим какво можеш. Да не дава Бог точно Уайт и да те спре. Добре дошли. Софийския стелър започва първия си матч в гарбаните. Не си губи времето, приближава коша и не се лежи. Ей, все една играя с майка си. Грешка с нея е по-трудно. Дай ми топката. Да не се ядосам. Пази топката. Скилсът има топката, дриблира и подава на Нейтън Скот. Нейтън се прицелва и отбелязва 2 точки. Давай, Фил. Както знаете, Лукас Скот беше заместник капитан на отбора преди да се оттегли по здравословни причини. Сигурно е тежко да се преместиш от игрището на скамейката. Ще излъжа, ако кажа, че не ми липсва. Но се радвам за приятеля си Скил Стейлър. Нищо не може да се